Здравейте, приятели! Днес ще си говорим относно криптопроектът Каспа, защото напоследък доста зачестяват въпросите от нашите клиенти, както и от нашите последователи, дали да я холдваме, дали да я продаваме и какво общо да очакваме от проекта за напред. Основателят на криптопроекта Каспа, Йонатан Самполински, е и възпитаник на университета в Йерусалим, който впрочем в последствие подкрепя напълно проекта. През последните 10 години Йонатан е много активен на криптосцената, работил е по множество проекти и е постигнал доста добри резултати. Според нас, Каспа е абсолютен фаворит на този цикъл, а 100% и на следващия също. Каспа е проект, в който се изливат огромни ресурси, а много малка част от тях реално отива за маркетинг. Това са хора, които инвестират в създаването на мрежата. Те пренаписаха Каспа от нулата, за да я напишат на Rust, най-адекватният програмен език за криптопроекти. Като сега са обявили, че април месец ще направят нещо, което никой до сега не е успявал да направи. Ще направят 10 блока в секунда, като по този начин ще утвърдят Каспа като най-бързата мрежа в света, не само на Proof of Work, а изобщо. Така че на въпроса дали да холдваме Каспа, според нас, особено за хората, които се занимават с майнинг и я добиват, най-доброто нещо е да държим Каспата. Вярваме, че този проект е много сериозен и ще отекне във времето. Това е една от най-добрите инвестиции.